Много млади хора напускат Димитровград всеки ден, защото не намерят реализация тук. Родителите ни останаха сами, тъгувайки по своите близки. Селата ни пустеят, защото в тях няма препитание и елементарни условия на живот. Реализират се инфраструктурни проекти за милиони, а хората обедняват. Стига толкова. Време е да вземем живота си в своите ръце. Време е за реални резултати. Да осигурим възможности за реализация на димитровградчани. И достоен начин на живот тук. Спокойни старини за нашите родители. Силна, стабилна и независима местна икономика. Възможност за развитие на земеделието и животновъдството. И качествено здравеопазване за всеки един. Села пълни с живот и щастливи деца, които остават тук. Алтернативата е пред вас. Правилните решения в полза на хората. Вашият глас за Стефан Димитров е глас за по-добри времена. За всички. Гласувай с номер 72 в интегралната бюлетина за кмет на община Димитровград. Купуването и продаването на гласове е престъпление.